Здравейте! За мен е голяма чест и удоволствие да ви представя първия си гост в моя канал, а именно моята голяма приятелка, която не се отказва лесно в нито една ситуация. Живка, която ще ни разкаже една много интересна история. Живе, ти си! Здравейте! Става въпрос за една ситуация с мобилен оператор, който тук ще наричаме Магаре едно, за да е в синхрон с името на подкаста. Преди няколко години бях закупила телефон от мобилен оператор, български, в който телефон в последствие се оказа доста неуспешен модел, тъй като 3 пъти ходи на ремонт и 3 пъти бяха някакви различни неща. И в крайна сметка се оказа, че за 4-ти път даде дефект и на мен вече ми писна и реших, че ще поразровя малко закона за защита на потребителите, за да видя какво мога да направя от тук нататък. И наистина се оказа, че дори в гаранционната карта на телефона бе цитиран член 114 от закона, според който потребителя има право да развали договора и да се поиска възстановяване на сумата в момента, в който има 3 извършени ремонта на стоката и се констатира 4-ти дефект. И към кой трябва да се обърнеш в такъв момент? В такъв момент винаги човек трябва да се обръща, така знам аз, към търговеца, който ти е продал стоката. Ти отиди, пусна. Аз отидох, обясних каква е ситуацията. Те ми казаха, че няма такава процедура за връщане на пари. Така. И аз питах защо, как така. Нямате, вие сте го написали в гаранционната карта, че имам право на това. И госпожо, разбирате ли, това просто е цитат от закона, а пък ние просто нямаме такава процедура. Така. Ами казвам, добре, обаче аз претендирам за това и изпратихме в сервиза телефона, защото в крайна сметка, за да бъде констатиран 4-тия дефект, сервиза трябва да издаде констативен протокол за този съответен дефект. Да. Няколко дни по-късно ми се обадиха да отида да си получа телефона, който беше също толкова умрял. Той абсолютно не работеше. Реално телефонът продължава да е в... Телефона продължава също състояние, но и Магаре едно от техния сервис ми издават протокол, в който се твърди, че дисплеят е чупен и този телефон вече не подлежи на гаранционен ремонт. Тоест Магарето бе в калта, но изваждане няма. И аз бях, как така? Телефона беше съвсем физически здрав, просто функционално умрял и за това аз идвам тук да констатирам. Не казах, госпожо, това е сервис, за това са написали толкова. Така. Следваща стъпка се обърнах към Комисията за защита на потребителите с идеята, че те трябва да ми защитят като потребител. Правата. Да. Там попадна на един служител, който много скептично каза, вижте какво, щом от сервиза са ви издали такъв протокол, вие като потребител нищо не може да направите. Аз не мога да го отворя, нямам право да го отворя и да констатирам дали наистина има чупен дисплей или проблема е някакъв друг. И какво може да направиш в тази ситуация? И в тази ситуация аз можех само да седна, да се успокоя и да помисля какви са ми стъпките от тук нататък, защото наистина никога не съм попадала в такава. И реших, за да питам дали всъщност, тъй като телефона беше тяхната марка. Да. Каква е следващата ти стъпка? Не, каква е следващата ми стъпка? Аз исках да знам, има ли в България друг сервис, който да е оторизиран, за да отвори такъв тип устройство и да ми издаде евентуално различен констативен протокол, защото аз съм сигурна, че този телефон не е с чупен дисплей. Категорична съм, но няма как да го докажа. И ми трябва друг сервис. Алтернативна опция. Точно така. Оказа се, че от мобилен оператор Магаре номер 2 всъщност също имат сервис, който може да издаде такъв констативен протокол. Така. И се обърнах към тях. И те реагираха учудващо добре, приеха казуса, който им разказах и поискаха да изпратя телефона към техния сервис. Направих го и след няколко дни ми се обадиха оттам и ми съобщиха, че телефонът е отварен, има опит за счупване на дисплея. Забележете, опит, неуспешен обаче. В същото време проблема на телефона изобщо е в главната платка, което е според тях категорично гаранционен дефект и дори ми предложиха да извършат гаранционния ремонт безплатно, нищо че са друг мобилен оператор. Аз обаче отказах. Казах, не, аз не искам ремонтиран телефон. Аз искам да ми бъде възстановена сумата. И заедно с този, понеже ми издадоха такъв протокол от техния сервис, отидох в Комисия за защита на потребителите и
служителя вече беше доста по-обнадежден и каза, може и да стане работата тук. Така. Написахме жалбата, приложих всички документи и зачаках едномесечния срок. След който получих обаждане от Комисия за защита на потребителите от съответния служител, който ми каза, че има решение вече по моя казус. Какво е решението? Ами, магаре едно, са решили да ми заменят телефона с нов. Сказвам, ама аз не искам нов, жалбата съм написала изрично, аз искам да се възползвам от това и това право, да разваля договора и да ми бъде възстановена сумата цялата за телефона. И той каза, госпожо, вижте сега, това е, след като те са решили такова нещо, ви по-добре да го приемете. Нали? Вземете телефона, не се занимавайте с друго, защото в крайна сметка те имат най-добрите юристи в цяла България и там, нали, няма какво да направим много. След като това ви предлагат, съгласете се. Само че аз не бях готова да се съглася на това. Искате да кажете, че сте от хората, които не оставят магарата си в копта? Никонни магари. Така? Никонни магари. И просто отказах, но той беше категоричен, че няма какво да се направи. Същия ден получих обаждане от управителя на Старозагорския офис на съответния мобилен оператор, който ми каза, че от София е получил обаждане и че са му наредили да ми възстанови нов телефонен апарат. На следващия ден ме покани в 9:30 да отида. Аз обаче вече бях толкова бясна, че му казах, вижте сега какво. В момента аз категорично няма да приема нов телефон. Аз съм решила да си търся правата до края. Ще се възползвам от всичко, от всякакви методи, които мога. И в момента, понеже вие ме оставяте без абсолютно никакъв шанс за действие, единственото, което ми идва на ум да направя, е сега, понеже тук имам под ръка един списък на всички местни и национални медии, аз ще напиша подробно, опиша целият този казус в едно съобщение, ще приложа документите към него, за да не съм голословна и ще видим пък дали някоя медия няма да прояви внимание към един казус, който аз съм сигурна, че не се случва на мен за първи път, категорично. И да ми твърдят те, че нямат такава процедура, за мен не е отговор. Има закон, който би трябвало да защитава потребителя. Има и комисия, която също би трябвало да защитава потребителя. Какво се случва на другия ден? На другия ден отивам в 9:30 и се оказва, че заплахата с медиите работи, очевидно в моя случай. От хората, които не желаят да се откажат, мислите, че това видео ще бъде полезно, моля споделете го. Ако много ви е харесало това видео, може да ме подкрепите. Ако случайно имате някакви въпроси, коментари, които не желаете да напишете в YouTube, може да го направите на имейл magaretkota@gmail.com. Благодарим ви!